Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Започвам с една група въпроси, изпратени от Никола Николов. Тези въпроси са свързани с промените в аеродинамиката, с начина по който се охлаждат автомобилите, с който имаме едно бъдещо развитие в сферата на аеродинамиката, при положение, че перките, те или иначе, ще трябва да отпаднат. Първият въпрос е свързан с това дали трябва по някакъв начин да бъдат означавани пилотите, имената им, позицията им с светлина индикация, така както се случва в Индикар, в Люман. Друга група въпроси са свързани с изменението на аеродинамиката от гледна точка на дифузьорите за по-лесните изпреварвания след 2020 година. И в крайна сметка това, което трябва да отбележим по тези няколко различни теми, е свързано с някои много важни промени, които тази зима всъщност формират изграждането на колите за следващия сезон. На първо място, действително, перките, които в крайна сметка всички се бяха съгласили да запазят, сега трябва да отпаднат, защото Макларън отказаха тази промяна в правилата, с която уж в крайна сметка, както обясни Кристиан Хорнер в последното състезание в Абу Даби, всички се бяха съгласили. Сега обаче ще има някои промени в изработването на автомобилите. Дали те ще са в полза на Макларен, които в крайна сметка в последния момент промениха своята позиция или не, предстои да видим. Що се отнася до светлината индикация, не, няма никакви перспективи във Формула 1 да бъде въведено подобно нововъведение, което обикновено е свързано с промяната и на общата информация за автомобилите. Ще има обаче доста нови графики, доста нова информация, която ще се появява на екрана през следващия сезон. Поне това обещаха от Liberty Media. А що се отнася до промяната в дифузьорите, изобщо в цялата аеродинамична концепция на автомобилите от 2020 година, това, което мога да добавя, само една информация, която получиха пилотите по време на последното състезание в Абу Даби. На него в хода на уикенда всеки един от тях получи много интересна графика с това как точно е предварителната визия за това да се развиват автомобилите. Трябваше да изложат своето мнение по автомобилите. Беше странно това, че нито един от пилотите в крайна сметка по никакъв начин не даде нищо допълнително като информация на хората в падока, на нас, журналистите, които все пак научавахме, че става дума за намаляване много сериозно на турбулентния поток от автомобилите, за да може да се увеличават броя на изпреварванията и в никакъв случай да няма проблеми като тези, които имаше в хода на самото състезание, което реално беше най-скучното през цялата година. Всичко това обаче е все пак още доста далеч напред във времето и според мен е много прибързано да се говори от сега за това точно как ще се изменят дифузьорите или как ще се промени информацията за името на пилота, дали ще бъде с перка, дали ще бъде с светлина индикация. Вероятно във всички тези области ще има някакъв тип развитие. Просто това, което за мен беше много интересно, специално в хода на последното състезание в Абу Даби, на което бяхме, е, че при всички случаи се мисли изключително активно в тази посока. Дори коментара на Фетел, който беше направен след това по време на награждаването на церемонията, за това, че не бива публиката да търси изпреварвания много на брой във всяко състезание, е свързан именно с тази тема, защото по нея много се работи, а се работи и по информирането на публиката за мястото на всеки един пилот, за начина по който ще изглежда колата му. Има и въпрос за това как примерно се захранват с въздух, как се охлаждат автомобили в Индикар, в състезанията за издръжливост. Обещават от Liberty Media, новите собственици на спорта, че ще има много позитивно развитие в тази посока и аз се надявам, че това ще се случи, защото в последните няколко състезания от изминалия сезон
Виждахме как камерата показва някои от детайлите, които са променени в автомобилите, примерно дефлекторите на Хаас или предното крило на Рено. Така че ще има развитие позитивно в тази посока. Благодаря за въпросите, които са действително така обобщени, може би в групата теми, свързани с аеродинамиката. Ще има много повече информация и развитие по всички тях в следващите месеци. А специално за дифузиорите, трябва все пак да почакаме поне изминаването на цялата 2018, може би следата на 2019 година, за да се уточни точно как ще бъде променена аеродинамиката на автомобилите. Благодаря. Ще бъдем отново заедно скоро.